Откриване на барелефа на цар Александър. С спонсори Роси Коротлаков, Желю Вардонски и Янчо Продан. Земеделски производител. Заповядайте, гости на нашата крепост. Отиваме към монумента на Иван Александър.
Годишни, а той е на 13, той е шампион. Една след друга. А нещо за него? Господа ви кажа, той е много скромно момче, ви ако погледнете, ще кажете, той шамар не може да даде. Вижте какъв дух има. Така да се каже, има някои агресивни деца, той е много хубаво дете. Има някои агресивни деца, които си мислят, че са само той е... А ярката му диря остави във времето остана във времето някак пренебрегната. Въпреки подвизите и въпреки това, с което наистина се струва да се гордеем и да се сещаме днес. Цар Иван Александър извършва победа над византийската армия на 18 юли 1332 година. Днес стоим на това място, отвоювано от него за българска територия. Щастлива съм, че днес всички сме част от откриването на един от малкото негови паметници в страната, дело на скулпторите Атанас Стоянов и Даниел Кънчев. Събитие, символизиращо не само почет към славното минало, но и към родолюбивия дух на народа ни. Хубав старт на месец септември и още по-хубавото е, че е неделя. Защото, според Православната църква, неделя е свят ден и празник. Ето защо сега ще поканя тук отец Серафим Димитров, за да извърши освещаване на паметника. Отче, заповядайте. Благословен е нашия Бог, сега винаги и во веки веков. Амин. Бог Господ явися нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ явися нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ явися нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се на нас и ни помогни. Побързи, защото загиваме, обнож наши грехове, не връщай празни Твоите раби, понеже Тебе имаме за едничка надежда. Богородице, ние недостойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили. Ако Ти не би престоял да си молиш пред Бога за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма слепим Тебе, понеже Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. И да се удостоим да изслушаме Светото Евангелие на Господа Бога, да се помолим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премъдро с внимание да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. Ще се чете Свето Евангелие о свети апостол евангелист Йоанна. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора.
В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съкнали, които очаква да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижи водата, и който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше и от каквато болест да бе налегнат. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе! Спаси, Господи, и помилуй благочестивия православен български народ и го запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй високо преосвещения наш митрополит Арсений и всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина, целия свещенически и монашески чин. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички благочестиви православни християни, които тук с нас се молят. Амин. Спаси, Господи, помилуй всички благочестиви православни християни в тази община. Амин. Даруй им, Господи, душевно и телесно здраве и към това християнско общество, което на Тебе служи във всичко, Господи. Бъди милостив. Помини, Господи, които ни мразят, които ни обичат, слугуващите наши братя и уни, които са тук, и тези, които няма по уважителна причина, които отсъстват. Помини, Господи, братята ни, които са пленни скърби. Помилуй нас и тях по Твоята велика и богата милост, и избавяйки ни от всякаква неволя, понеже Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш, и на дет ние въздаваме слава с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки и веков. Амин. Мир на всички ви. Преклонете вашите глави пред Господа. Господи, Ти, който благоволи се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони своето ухо, чуй и ни благослови всички нас, които чрез преклането на нашите глави ознаменуваме нашата рабска покорност, и удостони чрез причащението с тази вода да се изпълним с Твоето освещение, и то да ни бъде, Господи, за здраве на душата и на тялото, защото Ти си нашето освещение. И на Те въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Създателю и Творче на човешкия род, подателю на духовната благодат и на вечното спасение, сам Ти, Господи, и изпрати Твоя Свети Дух с небесно благословение на този паметник и го съоръжи със силата на небесна защита, за да помага на уния, които ще го гледат, ще го употребят, и да бъде за телесно здраве, душевно спасение и благополучно използване чрез Господа нашего Исуса Христа. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, който с 5 хляба си благослови 5000 души, сам Христе Боже, благослови този хляб и това вино чрез Твой Свети Дух. Умножи го между тези верни, които ще живеят в тази община. Тот си благ и си сега винаги во веки веков. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възлюбени в Господа Исуса Христа, брати и сестри, нека Бог да упокои душата на този велик цар, на този велик родоносец, родолюбец, обичащ своята родина, своето отечество и, разбира се, тези, които живеят и са живели по тези земи, и живеем благодарение на тях, които са устоявали с живота си. Нека Бог да го упокои във вселената на праведните и всички са загинали за нашата свобода. Уважаеми съграждани, скъпи гости и приятели, днес имаме честта да открием паметник на един от най-великите български цари, Иван Александър. Символ на сила, държавност и културен подем. Този монумент не е просто израз на почет към неговото управление. Това е символ на нашата дълбока връзка с българската история и културно наследство. Като кмет, за мен е изключително важно да съхраним българския дух, историята и културата. Това са основите, които ни дават сила и самочувствие на народ, свързвайки ни с героичните ни моменти от миналото, насочвайки ни към по-добро бъдеще. Историята ни е изпълнена с примери за героизъм и културни постижения. И ние сме длъжни да я запазим и предадем на идните поколения. Паметници като този не са просто камък или бронз. Те са жива връзка
с нашата идентичност и традиции. Крепостта Русо Кастро е символ на нашето славно минало и на победите, които ни напомнят за непреклонния дух на българския народ. Днес този обект продължава да бъде ценен източник на историческа гордост и археологически открития, които допълват знанието ни за нашето минало. Искам специално да благодаря на инициативния комитет, който има ключова роля за реализирането на този значим проект. Искам да изразя своята признателност към професор, доктор на науките и нашия областен управител, госпожа Мария Нейкова. Господин Руси Кортлаков, меценат, дарител, член на комитета, както и към доктор Милен Николов, директор на регионалния исторически музей. Вашата отдаденост към тази кауза заслужава нашата дълбока признателност. И аз съм признателен и винаги ще бъда признателен, както и всички зрители. Също така, нека изразя благодарност към дарителите, господин Янчо Проданов. Господин Проданов, заповядайте и имаш представител, да. И господин Руси Кортлаков, чието щедри дарения направиха възможно осъществяването на този паметник. Вашата подкрепа е пример за родолюбие и ангажираност към съхранението на българската история. Запазването на историческите обекти, като крепостта Русо Кастро и изграждането на паметници като този, са начинът, по който ние се грижим за нашето национално самоосъзнание. Нека продължим да пазим българския дух и да предаваме тази гордост на бъдещите поколения и на децата ни. Благодаря ви много. Господин Вардулски, само че не трябва да бързате да тръгвате. Време е сега за благодарствени адреси от името на кмета на община Камено към всички участници в инициативния комитет, благодарение на които този паметник вече е факт. Искам да подаря тези плакети на дарителите, защото те са основните хора, които осъществиха мечтата на хората от нашата община и на всички родолюбци от България. И с признателност искам да поканя господин Янчо Проданов да му връча този плакет. Заповядай, Янчо, не се открие там. Защото това е най-малкото, което той заслужава. Искам само да кажа, че за нашето семейство е огромна чест за това, че община Камено ни даде възможност да бъдем дарители. Също с голямо почитание искам да поканя господин Кортлаков, защото това е човек, който с неговата голяма душа и с неговото родолюбие и обич към община Камено и нашите исторически обекти продължава и ще продължава да помага, убеден съм, на община Камено. Имаме и нов проект вече, ще го обявим малко по-късно, не днеска. И с израз на най-голяма почет подарявам този пакет за признателност на господин Кортлаков.
сега искам да поканя тук до мен областния управител, който винаги изразява с действие своята подкрепа към кметовете в област Бургас, професор Мария Нейкова. Добър ден на всички. Мили хора, изключително съм щастлива, че сме тук заедно днес на тези свещени за българите зимите, когато 1332 година великият български владетел Иван Александър е разгромил византийската войска. Благодаря ви, че сте тук, защото това говори, че има родолюбци. Благодаря на един човек с голямо сърце, именно на господин Руси Куртлаков, който ни събра от тях с кмета господин Вардунски, за да ни информира, че има една чудесна инициатива и много би се радвал, ако ние обединим усилията, за да се реализира. И то в кратки срокове. Затова моля за вашите аплодисменти за господин Куртлаков. И така поставихме си началото и края, разбира се, на 1 септември този монумент да бъде факт. Сърдечни благодарности и на кмета на общината за изключителната активност и амбиция да превърне Камено в още по-привлекателно и атрактивно място. Благодарност и към дарителите. Изключително съм щастлива да заявя, че Еник Илия е моето момче, така че аплодисменти за тях. Не само това, но господин Куртлаков така определи дневния ред. Кога, след колко време среща в областна с майсторите, които ще реализират. Трябва да остава следа след себе си, за да има защо е живял и да дари на поколенията, които идват след него. Така че благодаря и на всички вас, че сте тук в този миг и нека само такива поводи ни събират. И накрая искам да кажа, че всяко едно нещо, което се твори, то има и оценка. И сигурно някой това, което ни съградихме, ще го оцени положително и ще ни хвали. Друг ще ни критикува. Но важното е, че ние сътворихме, а не разрушихме. Така че нека други такива поводи отново да се събираме. Когато даваме, когато съграждаме и накрая да си живи и здрави, до нови срещи по същите поводи. Благодаря ви. Благодаря на господин Куртлаков. Сега бих искала само още веднъж да поканя професор Нейкова. Констатирахме, че пропуснахме да благодарим на доктор Милен Николов, директора на регионалния исторически екип и на неговия исторически музей на неговия екип, защото те също бяха много активни. Отделно от това ви каня после да разгледате разкопките. Те дори 40 градусовите температури не ги плашат, а се работят така, че да покажат на едните поколения цялото това величие. Така че, разбира се, аплодисменти и за старши комисар Николаев и за неговия екип, защото всичко беше много добре. Инициативата, майсторите, творците и в един момент стана ясно, че този величествен монумент обаче трябва да се транспортира до тук. Това вече създаде малко неудобство. Но благодарение на старши комисар Николаев и на пожарникарите, те се погрижиха не само да се транспортира, но така да бъде транспорта осъществен, че да няма никъде никаква и малка дръскотина и повреда. Така че благодаря ви от сърце. Благодаря и на народния представител, който се ангажира да съдейства за бъдещите проекти на общината, така че културно-историческото наследство действително да бъде запазено и показано на поколенията. Благодаря от сърце. Аз сега искам да поканя тук точно доктор Милен Николов, като директор на регионалния исторически музей на Бургас, но и не само археолога, участвал в разкопките тук на местността Русо Кастро. Доктор Николов, заповядайте.
Много красиви думи се казаха, много верни думи. Аз като че ли няма много какво да кажа още. Освен една голяма благодарност към общността, която е тук в селата Желязово, Русокастрово, град Камено, помощта, която ние всички усещаме по време на разкопките и която ни осигурява един невероятен комфорт именно в тази 40 градусова жега, за която спомена професор Нейкова. Искам само с две думи да припомня защо е важен този паметник и защо е важна и тази битка. Понеже бяха наградени дарителите на този паметник, един дарител беше изпуснат и аз сега ще го призова тук да си получи един плакет, който е от името на музея. И този човек е Желю Вардунски. Господин Вардунски, заповядайте. Господин Вардунски също даде една много сериозна сума от личните си средства, за да го има този монумент. Благодаря ви, господин Вардунски. Както да вижте, аз пропуснах няколко неща. Наистина, чест и почитание на... Как се случи този паметник? Да си го кажем просто. Събрахме се областната, господин Куртлаков, Милен, да казваме, трябва да има паметник. Госпожа Севдалина Пенева ми напомни, преди една година ти се качи на този камък и каза, тук ще има паметник. И стана. Просто беше взето такова решение. Господин Куртлаков с присъщата си експедитивност веднага намери камъка от Райовци, докарахме го в Камено. Там с господин Проданов, защото почнахме да търсим спонсори, Янчо, там 4-5 хиляди за този паметник, той колко ви трябва? 20. Ще ви дам 20. Оттам сядаме така един ден с стариш комисар Николаев, с господин Куртлаков, с областната, така на една работна среща. И ние тримата почваме да се тюхкаме, сега ще окачим той нещо и ще го турим на камъка. Стариш комисар Николаев каза, чакайте, ние имаме камиони, имаме кран, и ние да сме полезни нещо. И ето, това е резултата от цялото наше взаимодействие, без официални поздравления и речи. Казах ви го едно към едно, как се случиха нещата. С много работа и от общината, от нашата администрация, от нашите служители, но основата е това. И резултатът е наистина впечатляващ. И много съжалявам, че в моето слово пропуснах старши Николай, комисар Николаев. Съжалявам, че пропуснах не бургаския скулптор, нас кое е Каменовец. И колегата му. И ви благодаря на всички за присъствието. Още веднъж и ви извиня за наградата.